Оперетата «Българи от старо време» от Асен Карастоянов по едноимената повест на Любен Каравелов с либрето Коста Райнов е първото ново заглавие в афиша на Варненската опера за 2024 година. Това обяви директорката на Театрално-музикалния продуцентски център Даниела Димова. По думите и това е най-играната и любима оперета у нас, а варненската публика се е срещала с нея над 86 пъти от 2006 година насам. С най-голямо удоволствие обявяваме премиерата, първата премиера за новата 2024 година на Държавна опера Варна. Най-играната и любима оперета за българския зрител, това е «Българи от старо време». Варненската публика от 2006 година над 86 пъти се е срещала с това заглавие. Малко ни достигна, за да направим заветното 100, но вярвам, че сега в тази нова премиера с най-младите и талантливи певци, артисти, музиканти, гост-актьори на новия спектакъл, под режисурата, разбира се, на доаена на това заглавие, ако мога така да се изразя, Николай Априлов, ние ще стигнем и стотната бройка. Знаково е това, че избрахме на един от най-българските празници, Баба Марта, да бъде премиерата на Каравеловото, Любен Каравеловото заглавие с 180 годишна история и да направим съпоставка между моралните ценности и устои на българите тогава с българите сега. И може би никак не е без значение това, че и след премиерните представления на 1 и 2 март, ние поглеждаме и към националния празник на България 3 март. Всички тези послания ги отправяме към нашата любима публика. Още едно представление сме предвидили на 23 март и след това ви очакваме да напълните не само варненци, но и гостите на града ни през август месец в рамките на 15-то издание на опера в Летния театър. Това е най-възторжената и игра на българска оперета с стотици представления, смята и режисьорът Николай Априлов, който каза, че в неговата редакция има 300 спектакъла на българи от старо време. По думите му, в текста се вижда желанието на българите за освобождение от старомодните нрави, изразени в заключената любов на двама млади между желанията на техните бащи. Цялата тема за българи от старо време върви паралелно с желанието на българите да бъдат свободни. Тя е писана 1865 година. Той е дух за свобода, всъщност е и дух за освобождаване на българите от тези старомодни нрави, които са имали. Ето как е любовта между двама млади е заключена в това, че на бащата на един му се пие вино, а на другия еди какво му се прави, нали? И всъщност те не могат да изпитат взаимно тези чувства, които всеки един млад човек трябва да изпита. Така че желанието за свобода у българите е придружено с това желание за освобождаване и на човешките нрави. Това е най-възторжената българска оперета, най-играната. 59-та година е написана и поставена за първи път музикалния театър в София. Тя има стотици представления. Значи в моята редакция само имам 300 спектакла на българи от старо време. Сега казва, че била моя запазена марка. Аз не се отказвам точно това да ми е запазената марка. Главите на двата рода, Хаджи Генчо и Дядо Либен, се изпълняват в новата постановка от актьорите Владислав Карамфилов и Иво Танев. По думите на Карамфилов, в пиесата са заложени изконните човешки характери в българското ДНК. Макар и писана преди много години, според него тя звучи адекватно, както всички класически постижения. Това е класика. Класиката е актуална по всяко време. То е основните изконните човешки характери, и то пряко свързани с българското ДНК, са заложени в българи от старо време. Тя е писана при толкова много години и абсолютно адекватно си звучи към днешна дата, както между другото и повечето от класическите постижения, защото по това ще разпознаеш истинската класика. Хаджи Генчо е носител на някои черти на българи. Дядо Либен на други, Павлин и Лила на трети.
Така, няма нищо морално и неморално в героите, които Каравелов е написал преди толкова много години, но има нещо, което е много сладко да играеш. И Хаджи Генчо е една от най-сладките роли, които съм правил през живота си, защото същата тази пиеса, само че в друг състав, преди повече от 20 години Ники Априлов ме покани в Сливенския театър, направихме и продължение толкова много години, когато ме попитат коя е любимата роля, никой актьор няма любима роля. Има пиеси, в които му е удоволствие да играе, но аз винаги съм отбелязвал Хаджи Генчо като един от специалните герои, които съм имал възможността и щастието да работя. И това, че сега имам възможност да го направя на сцена към днешна дата, на която има около 80 човека, има хор, има танцори, има музиканти, има оркестър от време на време, нали, според синдикалните правила. И толкова много, с такъв голям декор, не на всеки актьор му се пада такава възможност, така че аз съм изключително поласкан, благодаря много на възможността на операта във Варна. И разбира се, на Ники Априлов мога да му кажа, че го обичам, защото аз се занимавам с тази професия. В 6-ти клас започнах в Двореца на пионерите в драм състава на Николай Априлов. Това предопредели по-нататък да се занимавам и с тази професия. И сега имам едно дежаву. Ние сме пак заедно в съвместна работа, което, знаете ли, това е едно от любопитните сюжети на съдбата. Според колегата му Иво Танев, Каравелов е показал в своето произведение много добре и кривиците, и правиците на нашия народ. Той намира много общо между българите от новото и от старото време в твърдия характер и неотливостта, която понякога ни е спасявала, но друг път ни пречи. Дядо Либен е много интересен образ. Това е чорбаджията, бил войвода, а че мъж на място, неговата дума не се цепи на две. Но пък и неговото благородство, от друга страна, той е човек, душа, дава на всеки да помогне, паричка вади, жълтица, грош, дава. Трябва човек да бъде широко скроен. Защото в нашия народ, нашата народна психология, българската, и в самия спектакъл много добре Любен Каравелов е показал и кривиците, и правиците на тази народна психология. Имаме много хубави черти в нашия характер, но има и не до там толкова добри, които трябва да ги видим, да се огледаме в тях и ако можем да се преборим с тях, за да останат колкото може само добрите. Като баща той какъв е? Като баща? Син Павлин. Значи той като баща, сина му Сокол, бащичко, на него прилича. От друга страна иска добро момиче за него да вземе, не може да го даде така. Нищо, че се шегува, Минка Ослекова. Само ги пробва. Той иска най-доброто. Хаджи Генчо не му е по нрава, не го понася. Паче неговата Лила е най-красивата мума в село, така че той си иска нея. И получава сина си, показва му кое е правилно, кое не е. Правия път, но също време го остава и сам да търси правилната посока. Кое е общото между българите от старо време и българите от ново време? Общо между българите от старо време? Ами, българите от ново време може би трябва да видят какви са българите от старо време и, както казах, да се получат. Общото е това, този твърд характер, тази инатливост, която до някъде ни е спасявала, но до някъде ни и пречи. Затова трябва много, много мъдри да бъдем във времето и да вземем най-доброто от онова време, да го сложим до най-доброто от това време. Кои бяха най-големите предизвикателства при изграждането на образа? Най-големите предизвикателства. Ами, какво да ви кажа? Не знам, аз първо попаднах на едно място, в което аз съм възхитен. Да ви кажа честно, съм възхитен от хората, с които работя тук във Варненска опера, от приема, който направиха те към мен. Аз всъщност съм човека, който няма опит на театрална сцена, но тези хора са прекрасни. Срещнах се с изключителни млади хора, които работят, които не мрънкат, които не охкат. Тук, разбирате ли, това са чудесни млади хора. Помагат на мене. Аз пък им казах, казвайте хора, нищо, че сте млади, взимам съвети, ето го и Велин, ето и Лила, вижте ги всички други, и Жана, и Мишо, Павлин, всички хора. Дядо Либен! Работим с ръцете. Всички хора, всички от тях помагаме за едно да стане доброто. И
Какво беше трудното? Трудното беше, аз по принцип не съм много по танците, добре, че нямам танци, няма толкова и пеене. Най-трудно е умората на гърлото. Значи, като има глас, има роля. Като няма глас, няма роля. Трябва много да се вика, защото тя долибена е войвода. И двамата гост-актьори изказаха възхищение от работата с екипа на Варненската опера и от приема, който получават. Оперните певци Мария Павлова и Борис Луков изпълняват ролите на младите и влюбени Лиляна и Павлин. Той смята, че техните образи са контрапункт на всичко, което ни заобикаля в постановката. В нея всичко е доста комично, а те са светли и невинни, символизират чистотата и неподправената любов и са българските Ромео и Жулиета, каза Луков. Според него историята на Каравелов дава отговор и защо българите сме такива и до днес. Ако има някаква особеност тази роля, тя е, че Павлин и Лила са един контрапункт на всичко останало, което ги заобикаля и в повестта на Любен Каравелов, и в самата постановка, защото всичко е доста хумористично, а те са символизират чистата и неподправена любов и са едни много светли и невинни образи, които винаги има в живота и в световната литература. Както се казва, това са българските Монтеки и Каполети. Да. На мен също много ми допадна тази идея за българските Ромео и Жулиета, макар че слава Богу, тук е с така един щастлив край, ако мога да кажа. Другите млади в оперетата са артистите Лилия Илиева Михайлова и Венелин Михайлов, които са станали семейство благодарение именно на българи от старо време. В новия спектакъл на Варненската опера има много танци, поставени от хореографа Радослав Иванов, който е ръководител и на танцовия ансамбъл на МВР. Тази година, в тази постановка, в това решение, с тези нови декори, актьорския състав танцува наравно, вече изцяло наравно с ансамбъла български традиционен фолклор. А пък за ансамбъла не му е чувство, защото пресъздава танци точно от тази епоха и ги съхранява точно от тази епоха и е точно на мястото си в постановката. Диригент на оркестъра в оперетата е Стефан Бояджиев. Сценографията и костюмите са на Ася Стоименова.